Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Избухналата политическа буря от приетите съвместно от ДПС и ГЕРБ скандални промени в изборните правила принуди днес преди по-малко час ГЕРБ да отмени отмяната на преференциите и да поднови процеса за подмяна на състава на Централната избирателна комисия. Упорито обаче на спешната пресконференция Георги Марков от ГЕРБ нападна машинното гласуване и дори не спомена за електронното гласуване. Всичко това става след като БСП, Демократична България, Движение България на гражданите, ВМРО, омбудсманката Майя Манолова, всички настояваха президентът Румен Радев да наложи вето. До това се стигна след като Цветан Цветанов допусна невероятния гаф да оправдае решението от петък през нощта с почти същите думи, с които Сергей Станишев поиска назначаването, ако си спомнете, на Пеевски. Или гласуваме, или падаме от власт. А Йордан Цонев от ДПС тази сутрин по Нова телевизия призна, че са очаквали такава обществена промяна. Големият въпрос е защо всичко това става сега. Как промените в изборния кодекс приближиха България до държавите с проблем в демократичния вод и с автократско управление? Затова ще говоря с изборната експертка Антуанета Цонева от Демократична България. Добър ден! Добър ден! И благодаря, че сте с нас. Освен това ще говорим и за това, че предлагате вашето приложение на Да, България да бъде взето на въоръжение при предстоящия вод. Затова, което стана ясно в петък, официално вече общо управление на ДПС и ГЕРБ. Ще говоря до вечера и с Гроздан Караджов, бившия председател на Транспортната комисия в парламента. Ще говорим и за това какво показва възможността, разминала се на косъм, Пловдив да повтори зловещия взрив от Хитрино. Няма да пропуснем и темата за Гебрев и съобщението на руския разследващ журналист от сайта Insider, че България е хъб, забележете, на кое? На Балканите за руското разузнаване. Микробизнес климата в България рязко се влоши, след като в последните дни стана ясно, че отдавна предвидената смяна на касовите апарати е само върха на айсберга на сагата с проблемния фискален софтуер на Националната агенция по приходите, но проблем е отношението на данъчните към и търговията. Към това се прибавя и тормоза, който задължително се предвижда от ДАНС за обучение против пране на пари. Това засяга дори едно обикновено гаражно кафе в Орландовци или в Елин Пелин. Най-малкият проблем в цялата история, както ще говоря до вечера с Адриан Николов от Института за пазарна икономика, е, че се създава сладък бизнес за обучите да ги наречем така, по предотвратяването на прането на пари. В България поредната експлозия от морбили показва колко опасни са антиваксърските настроения и колко скъпа в пряк и в преносен смисъл е сместа от човешка глупост, грешна представа за свобода, дори медийна, и че явно е необходимо просвещение в 21 век. И за най-опасното, че тази най-опасното е, че в тази човешка глупост се появява в момент, когато човечеството така или иначе има много сериозен проблем с това, че прекалената употреба на антибиотици води до спадането на тяхната ефективност и създава опасност от наистина големи епидемии. За всичко това ще говоря пряко след секунди от Франкфурт с Боян Юруков, който от години води битка в социалните мрежи с опасния фанатизъм на антиваксерите, чиято глупост се заплаща от цялото общество. По теми, които следя в развитие в деня, Ангела Меркел определя като ужасяващо намерението на Съединените щати да обложат с допълнителни 25% германските автомобили. Впрочем, през 2018 година внесените коли са били 470 хиляди бройки, което според Вашингтон било заплаха за националната сигурност поради конкуренция на американското производство. Разбира се, Меркел попита риторично, а не е ли заплаха заводът на BMW в Южна Каролина, който е най-големия в света на германския производител. Към това напрежение, което веднъж вече беше преодоляно, знаете, от разговорите Юнкер Тръмп, се прибавя и германо-американския дуел, да го наречем, за Северен поток 2.
А във Франция движението на жълтите жилетки продължи този уикенд, но започва да губи подкрепа, след като жълтите жилетки изгониха един от символите си от тази съботния кортеж. Това е медицинската сестра Ингрид, само защото беше решила да участва в евроизборите, но още по-неприятно е, че жълтите жилетки, свързани с салафисти, нападнаха с антисемистки, расистки обиди философа Ален Финкелкрот. Израел и Полша обтегнаха отношенията си след думите на министър-председателя Нетаняху във Варшава за Холокоста. Така Полша няма да изпрати министър-председателя на срещата на Вишеградската четворка в Ерусалим. Затова и за расистското и антисемистко насилие ще говоря с посланничката на Израел в България Ирит Лилиан. Това в сряда. Две думи за времето сега. Аз съм хибрид. Кросовър гамата на Kia. Опитай за твоята лична оферта в най-близкото представителство на марката. На фона на кадри на живо от Айндховен, толкова популярния холандски град с летище за нискотарифни авиокомпании, където сега виждате пролет, слънчево с температура 14 градуса до вечера до 6. На този фон да кажа, че и в България днес също ще бъде слънчево, топло и почти тихо. Максималните температури ще бъдат между 13 и 18, София около 14, в планините слънчево, максимална температура на 1200, около 9 на 2000 метра, около 2 градуса. Аз съм хибрид. Кросовър гамата на Kia. Опитай за твоята лична оферта в най-близкото представителство на марката. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Положението е лошо. Европейския съюз отпуска 16,7 милиона евро за справяне с проблема с мръсния въздух. Въпросът е доколко това може да преодолее мудността на екоминистерството и на нежеланието на общината да предприема елементарни мерки. Например, колко от булевардите се мият в момента, въпреки че има твърде много спестени пари от липсата на почистване на сняг.